Дами и господа, този поздрав е специално направен за Али. От Ракитово до Чехия да се знае за Али Аише, за тяхното голямо семейство, за Перла и Пита, внучките, голямата слабост на дядото. Авела Акая Гили, за най-големия Али тариката. Хайде, брат ми Али Пала, за внуците си България и в Чехия. С класа за семейството, а им жия Шабала Али, жена му Аише. Али, газето си бос на фамилията, Перла и Пита, гордостта на големия. Всяка майка Али не ражда, той е вълк единак, със семейство голямо, силна фамилия. Кабабара в Тумен, вали гармина Али, пак му върви Айше до него, тя е човекът. Перла и Пита Бала, неговата слабост, те са с класа са, е душманен мударе. Али легендари, най-големия Андо Ракитово. Али за ме постигнал всичко. Има жена къща Бала и най-красивите внуци, деца и кизи.